each other's hearts. It's a cold-blooded ride. Здравейте на всички, аз съм Галена и днес ще тестваме златна маска за 5 лева. Миналата седмица, като се разхождах в DM, видях, че са увеличили продуктите на Nature of Agiva. Това е една моя любима марка, която съм ползвала доста неща от нея. И видях, че имат черна и златна маска. Но аз вече съм пробвала черни маски и никога не съм пробвала златна маска и ми беше супер интересно. И беше на промоция за 5 лева, а даже някъде май бях видяла за 4 и нещо. Така че това е супер. Това е маската, за която говоря. И тя не е еднократна. Тя е в тубичка от 150 мл, която според мен може да ви стигне за, не знам, 20 нанасяния, сигурно и повече. За нея пише, че тя е златна пилинг маска и е отлепяща. И съдържа розов екстракт, арганово масло, екстракт от драконов плод и кофеин. Също така пише, че почиства порите в дълбочина, премахва замърсяванията, мъртвите клетки и редуцира черните точки. Аз имам доста от тях. Като оставя кожата на лицето здрава, чиста и освежена с деликатен аромат на роза. Ще видим дали изпълнява всички тези неща. Също така маската действа върху еластичността на кожата, забавя процесите на старение и има стягащ ефект. Все още нямам нужда кожата ми да я третирам с разни неща за подмладяване, но това си е доста голям плюс на самата маска. Ползвам и някакви също масла, особено около очния контур. Но никога не е излишно, знаете, като правите разни такива физиономии и да не ви остане някоя бръчица. Как се използва? Нанесете тънък слой от маската върху добре почистено и подсушено лице. Преди малко си минах лицето с тоник. Така, избягвайте зоните около веждите, косата, очите, устните. Не искаме като отлепяме да се правим кола маска също така на веждите. Изчакайте да изсъхне 20-25 минути, след това се отстранява, отлепя от брадичката нагоре. Значи аз преди правех така, значи сега маската като изсъхне ще я хванем отдолу, ще издърпаме и след това, въпреки че отлепаща маска, пише, че е добре да измием лицето си. Така да я видим вече в действие. Слагам си тази кърпичка на Seventh Heaven. Не е кърпате, лентичка. Сега на някоя монахиня ще заприличам. Ой! Или на тези, които ходят на тенис. Така, закрепиха и сега малко. Така, мисля, че е добре. Така пише тънък слой. Сега да видим. Тестваме. Хубав аромат, ама не мога да определя дали е на роза. Почваме да се мацаме. Доста е гъста тази маска. И е много готина, наистина е така златничка. Малко не се виждам какво правя, може би трябва да взема огледало. И да ми се така малко по-близо да ви сложа, защото да може да виждате всичко. Аромата и хич не е лек. Пише лек аромат на роза. Ама хич не е лек този аромат. Има, като се сложи едно такова охлаждащо действие. Ох, пише тънък слой. Аз седих да нанасям тук. Особено като съм стигнала до носа и така ми реша, че така избягваме зоната около очите.
Така изглежда. Оп, вече един косъм ми се залепи. Но с така има гъста консистенция. И не знам, аз слагам доста, май няма да стигне баш за 20 нанасяния, може и да са по-малко. Но пак се заслужава, защото една еднократна маска е към 3-4 лева, мисля. Така, О, защо се слагам толкова много? Мисля, че свикнах с миризмата, не ми мирише. И така, та-да! Вече сме с златната маска. И сега ще изчакам колкото пише на опаковката, 20-25 минути. И се връщам веднага след това. Така, вече минаха 25 минути. Едва говоря с тази маска. Така че без много приказки ще се опитам да отлепя. Пишеше от брадичката надолу. Само че пак трябва с огледалото. Правя супер смешната физиономия просто. Ой. Отлепя се сравнително лесно. На някои места боли. Така, продължаваме с носа. Тук не е изсъхнала много добре, тук съм сложила повече. Ау! Ау! Тук май се е залепило за косата или не знам. Уй! Това беше самата маска. По нея тук-там се виждат неща, които ми е отлепила по лицето. Най-вече малко пори и мъхчета също така по лицето. Сега като гледам, тук имам още малко останала маска. Пише, че лицето трябва да се измие. И мисля да го измия и да кажа вече крайното си мнение. Така измих лицето си само с вода. В заключение ще кажа, че чувствам кожата си доста по-гладка, не е изсушена и определено съм доволна от маската. Също така, като се гледам в огледалото и мисля, че е почистила някои от порите ми, особено тук по брадичката. Единственият недостатък е, че има малко по-силна миризма. Но ако можете да се абстрахирате от нея, тя само в първите 2 минути, докато нанасяте маската, после изчезва. Ако можете да се абстрахирате от нея, мисля, че маската много ще ви хареса. Това беше от мен. Надявам се видеото да ви е било интересно и полезно. Ако е така, може да го харесате, да се абонирате за канала ми и да ми оставите коментар, вие ползвали ли сте златна маска и ако да, на коя марка и дали ви е харесала. До следващия път, довиждане!